Во Христа крестихтеся, во Христа облекохтеся, Аллилуйя. Елици во Христа крестихтеся, во Христа облекохтеся, Аллилуйя. Елици во Христа крестихтеся, во Христа облекохтеся, Аллилуйя. Премъдрост, мир на всички. Нека да станем да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички. Ще се чете Евангелието от Матея, да внимаваме. В онова време 11 ученици отидоха в Галилея на планината, където им бе заповедан Исус. И като го видяха, поклониха му се, някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори и им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята, и тъй идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Господу да се помолим. Господи, помилуй. Владико Господи, който подари на раба си, на рабинята си изкупление на греховете чрез светото кръщение и даде възроден живот, сам благоволи да сияе винаги в сърцето и светлината на лицето ти, опази щита на вярата и не достигнат от вражески зломисли, запази в нея дрехите на нетлението, с което се облече неосквернена и неопетнена, като опазваш в нея благодатта си, духовният печат неповреден, и като биваш милостив към нея и към нас по многото си милосърдие. Защото е благословено и прославено все честното великолепно Твое име, на Отца и Сина и Светия Дух си във всякога и в веки. Мир на всички. Да преклоним главите си пред Господа. Обляклата се в Тебе Христа и наш Бог пред Тебе, наклони с нас своята глава, запази я да остане непобедим борец срещу уния, които насущо връждуват срещу нас, а с Твой нетленен венец отличи всички като победители до край, защото на Тебе е присъщо да милваш и спасяваш на Тебе слава отправяне, с безначалният Твой Отец Пресветия благ и животворящия Дух и всякога и в веки. Оправдана си, просветена си, умита си, в името на нашия Господ Исус Христос. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се миропомаза, ти се освети, ти се уми, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Живе здрава. Подстригвате Божията рабиня Ела. В името на Отца и Сина Светия Дух. Амин. Милостиня Божия, според великата си милост молим Ти се, че ни помилуй. Още се молим за благочестивия православен български народ и за цялото в Христа наше христолюбиво воинство. Още се молим за преосвещение наш митрополит Наум, за всички наши в Христа братя. Още се молим за новопосветената ни Божия рабиня Адела да бъде запазена през всички дни на живота и в вярата на чистото изповедание, във всяко благочестие и изпълнение на Христовите заповеди. Още се молим за милост, живот, здраве и спасение на Божият раб. Къде е кръстника, бе? Ето е кръстницата. Той ли? Как се казва му? Емилия.
на Божията рабиня Емилия, възприемница на дела, защото си милостив и човеколюбец Бог и на Тебе въздаваме слава на Отца и Сина и Святия Дух сега, всякога и веки веков. Амин. Христос, истинския наш Бог, който благоволи да се кръсти от Йоанна заради нашето спасение, да ни прости и помилва, защото е благ и човеколюбец. Амин. Може, как? Земя им. Може, тя ще вземе. Еврейче ми даде, християнче ти нося. Цунка! Цунка е, бабе, цунка е. Иш ръчичка така. Готово ли? Може да я вземам, папа. Приключихме. Благодаря ви много. Да сте живи и здрави. Май, свеж не запален. Ще искам не запален. Кой? Аз. Що? Що? Снимам това. Ще направим. Вземеш косата да я падаш. Да. Ивки. Аз се дадавам. Косата трябва да се вземе, нали? Къде е панджалката? Живе. Браво. Къде си моето телефонче малко, но ти може да прави снимка, ще я направи една снимка на нея. Вкараме Тя не се обади обаче се оказа много послушна. Видя ли, ако е писала управление? Сахили на дял си поп. Добре се представи. Добре се представи. Да, послушна. Тя се изпити. Нормално. Чичо, много се радва. Те пусти пак купила ния. Ти ми роса на баба. Баба ми росницата. Амин. Да е жива и здрава новата християнка и да сте живи и здрави, да е за нея. Да е учители. Да е жива и здрава. Това ми го казвам. Гледай какво Дядо ще изпапа краченцата. Да. Колко часа имаш, моме? Къщи има към 40, а пък тук има към 10. За всеки туалет съм дал.
100 леля са. Опа. Виж как се радва на дясно. Да, много се смея. Те двамата без зъби. Един на друг се смеят. Внука да ги е да там. Хайде, мъжете да се вземат на чаша и жените също. Ай, първо мъжете. Аз снимайте малко. Да. Я кажи ба-ба-ба-ба-ба-ба. Я? Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Давам ти това, слагаш това и тук мъничко, айде ти давай. Айде, малко. Айде. Слагаш и даваш малко, защото няма много. Айде, наредете се да си вземете питка. И от сладките си взимайте. Кой има видно, кой няма? Да викат. Давай наред на всички, пък който няма да вика. Нищо е, мама, салфетки за това. Сега от предното беби Няма Валио проблем. ходи в Гореца да ги купи, обаче те много некачествени. Няма значение. Не са такива. Мед. Може по една капка на... Служи му повече мед на Дани. На тъй. И аз съм ти. Се обърши. Там има от оная ролка по-добра. Зато и ама. Чакай, че е смачка. Ето. Кока-кола. Бенци на мъжете. Те Това са, момче. те са малки. Той е на 14. Няма значение, мъничко. Тони! Това малко. Една чашка може. Добре. На всички ли? Не желаят да живете навънка. Знам, Диан, че е вучите навънка. Ай, ще вземем.